Драги зрители, вие гледате първото пробно предаване на телевизионен център Русе за региона. Имаме желанието и амбицията да осъществим редовна регионална програма, която ще се приема в радиус от 50 км от телевизионната кула в Русе. Проучват се техническите възможности чрез система за ретранслиране, това разстояние да бъде увеличено и да се обхване цялата област. Програмата ще се излъчва на предавателя на първа или втора програма във време свободно от предаванията на българската телевизия. Като начало ще започнем с един час седмично, но имаме възможност за увеличаване на периодиката и времетраянето на програмата. За точните дни и часове на излъчване ще ви уведомим допълнително. Сега за нас е много важно да разберем вашето отношение към това наше начинание. Адресът ни е телевизионен център Русе, улица Гаврил Генов, номер 6. Очакваме ви на телефон 3 42 53. Ще очакваме да научим, подкрепяте ли тази наша инициатива и какво желаете да видите в нашата програма. Вашето мнение ще бъде много важно за нас и в евентуалната ни бъдеща работа за създаването на тази програма. Тъй като това начинание не се финансира от Комитет за телевизия, за създаването на програмата търсим спонсори. Идеята ни е програмата да предлага вести и реклами за това, което ви интересува. Много настроение, ритъм и забава. Всичко това ще осигуряваме на високо професионално ниво, с оригинална наша програма и програма от фонда на българската телевизия, но русенската тема ще присъства винаги на екрана. Желаем ви приятни минути с първото пробно регионално предаване на телевизионен център Русе и очакваме вашите мнения и препоръки. Следващото предаване очаквайте на 24 май. Точният час ще бъде обявен във вестник Дунавска правда. До нови срещи! Thank you.
Големите реки боледуват и губят своя изворен блясък. Плитнеят и смъртта си сънуват, потъвайки в крайбрежния пясък. От бента разкален по глина в клисурата лети водопадът, а мътен в реката преминали, тежък насип веднага го стяга. Задимено е наблизо и далече. Елхите мъчително съхнат. Телеграфни стълбове вече заменят дърветата тръпни. Крайбрежните масиви се ронят. Плитчината расте под сметта. И рибите издъхват под бронята на леткавата нечистота. От предишната дива природа не долавяш дори и следа. Водите на цимента под свода мрачно текат през града. Напразно дъждът се напряга да освежи града на земята. Скоро към морето ще се протягат само сухи дъна. Коритата. Thank you.
гласът блъсна една блейка, блейка, блейка. Така е и ще бъде така, защото блейката няма за това покото. Зелено, жълто, червено, спри се, спри се, не тиче. Червено, жълто, зелено, хайде, хайде, пресиче. Който да свети в окото. Както се казва, без коментар, трябва някак да спрем злото. Това е, нека почне от нас. Доброто.